продължение на десетилетия името на един български изобретател умишлено беше забравено. Фактът, че той емигрира в Съединените щати и там прави най-значимите си разработки, не е бил удобен за нашите управници преди 40 години. Сега светът познава постиженията на Асен Йорданов, а ние тепърва научаваме подробности за неговата работа. По мое мнение, Асен Йорданов е едно от големите имена на българските изобретатели. По-голямата част от неговия съзнателен път, разбира се, е преминал в Америка, но това не омаловажава факта, че той се е родил в нашата страна, че е българин по произход и че никога не е забравил родния си език. Асен Йорданов е роден в София през 1896. Той е доброволец в Балканската война и участва в първите бомбардировки, извършени от самолет. Едва 19 годишен конструира първия български моторен самолет Йорданов 1. Успешният му полет на 10 август 1915 се счита за рождена дата на българското самолетостроене. През 1921 година Йорданов научава, че Международната авиационна федерация и авиоклубовете на Германия, Франция и Съединените щати организират състезание за обиколка на света с самолет. Пътуването трябвало да продължи по-малко от 100 дни, а наградата за победителя била 1 милион долара. Тогавашното българско правителство финансирало участието на Йорданов в околосветското пътешествие. Заедно с приятеля си Александър Стоянов, авиаторът пристигнал в Съединените щати. Но там разбрал, че състезанието е анулирано. Той решил да остане в Америка. Той отива там без да знае изобщо английски, но е толкова упорит, толкова амбициозен, че много кратко време му било необходимо, за да се адаптира към условията там, да научи английски, да започне да учи висше образование, да придобие много обширни познания в областта на радиотехника, химия, физика, аеронавтика включително. Асен Йорданов започнал работа като чертожник в конструкторското бюро на корпорацията Curtis Wright. Едновременно с това учил авиоинженерство, физика и радиоелектроника. Срещал се с изобретателя Томас Едисон и обсъждал с него идеите си за усъвършенстване на хеликоптерите. През 1941 Асен Йорданов основал Йорданов Aviation Company. Офисите били разположени в административна сграда на централна Нью-Йоркска улица. По това време разработките на българина били строго секретни, защото работил за военния департамент на Съединените щати. 4 години по-късно изобретателят създал компанията Йорданов Electronics. Тя работила заедно с корпорации като Lockheed, McDonnell и Boeing. Липсва информация за значителна част от проектите на Йорданов през Втората световна война. Независими изследователи смятат, че в дълбока секретност той конструирал и подобрявал някои модели американски бомбардировачи. Компаниите му са работили за тогавашния военно-промишлен комплекс и информацията за дейността им остава в тайните архиви на Съединените щати. Асен Йорданов е автор на няколко учебници и ръководства по авиация. Те и до днес се използват при обучението на американските летци. Преведени са на десетки езици и дори съветските пилоти през Втората световна война са ползвали знанията на гениалния българин. Поне 90% от познанията на щатските летци са придобити от въпросните наръчници. Не случайно в Америка Асен Йорданов е известен като картинния пилот, защото в тези наръчници той се е ръководил от мотото, че във всеки възрастен живее едно дете. И по тази причина той е използвал много по-малко текст, много повече картинки, схеми, чертежи, фотографии включително, защото е смятал винаги, че с една картинка човек може да научи много повече, отколкото от 1000 думи. Книгите на Асен Йорданов са добре познати и на американските астронавти, участвали в програмата Аполо. Първият човек, стъпил на Луната, Нил Армстронг, е бил обучаван като млад пилот по системата на Йорданов. Но
освен с постиженията си в авиацията, Асен Йорданов е останал в историята и с няколко изобретения. Неговата компания Йорданов Electronics разработва една от първите системи за провеждане и записване на телефонни разговори. С други думи, първият телефонен секретар е дело на българин. Устройството се появява на пазара близо 30 години преди тази техника да навлезе в широка употреба. Йорданов нарича телефонния секретар Йордафон, а това е една от рекламите му в американската преса. През 1957 година Асен Йорданов създава първите въздушни възглавници или airbags. Те са осигурявали безопасността на летците и водачите на автомобили. Тогава са били във формата на предпазни жилетки, но съвременните airbags са конструирани на подобен принцип. Йорданов е бил избран за почетен гражданин на Нью-Йорк. До края на живота си не успява да се върне в България. Той умира през 1967 година, а прахът му е разпръснат от самолет над Америка. Едва преди 12 години България отдаде почет на Асен Йорданов. Народното събрание проведе специална сесия в памет на великия българин. Сега една софийска улица носи неговото име. Но малко хора познават или си спомнят за тази българска следа в световната авиация. Асен Йорданов наистина е доста по-популярен, може би, в Съединените щати, отколкото в своята родина, като се има предвид, че неговото име е записано в златната книга на авиаторите в Съединените американски щати.